Здравейте, пичове, и честита нова година на всички! Първото видео за 2018 година ще бъде на Need for Speed Payback. Време за офроуд! О, има и джипка! Добре, да ви видим в това 6 км състезание. Така, тук малко ще се препотим обаче. Из непознат терен, някъде из калищата. Не, така не мога спря дрифтва. Газ, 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 газ. То тук няма нужда дори да натискам това за дрифта, то само си дрифтва. Проблемът е, че не мога да ги настигна. Състезанието беше за по-горен левел като цяло и ще ми е малко трудничко сега. Но нищо, ние сме машини, ще се справим. Първото място вземам за момента. Има още време обаче. Ако малко чойтна, мога и да завърша първи. Нали така, приятелче? Уху! Има 2 км. Господин Gearbox е на първото място. Но аз трябва да чойтна. О, ето така. Ле, ама то се много бърз с този джип. Не мога да настигна. А, не. Ще се караме. Аз трябва да бъда първи. Само аз. Ето тук ще скъса колкото мога. Гледайте го как ме настига, бе. Ти намръсна. 900 метра. Е сега. Това трябва да бъде. Пазя буста за накрая. Газ до дупка. Леле. Ако ме изпревари на финиша, ще откача. Добре. За много малко успях да спечеля. Направо не знам как го направих. Както казах, състезанието беше за по-горен левел и не ми се вярваше да го направя, но ето че аз успях. Сигурно с няколко стотни от секундата съм спечелил, но важното е, че успях да спечеля. О, даже дигнах и левел, сега ще ми даде, естествено си избера картичка. Ще избера тази посерата и... Добре. Естествено ще го заместим и колата ми ще се подобри. Започваме второ състезание, след като направихме едно субарото време да запалим гумите на голфа. Да видим, моята кола е с много малко по-добра от тази, която се препоръчва, така че ще бъде малко трудничко. Но да видим, мен това не ме плаши. Голфа си е голф и трябва да ги скъсам. Състезанието е по-дълго като гледам от предишното. Така че ще трябва да бъда по-внимателен. Ох. Аби той е там е бил от състезанието, аз мислих, че не е. Ааа! Едва му го държах този завой. Леле! Не! Клап на срещното. Справих се отлично до тук. Сега газ. Имаме пак завойче за дрифт. Ох, още едно. Този път е по-голям дори. Трябваше май сръчката. Все тая. Кас. Той имах залог за дрифт, ама аз си мислех, че няма да са ми нужни дрифтове и това реших просто да не го приемам. А то пък, подбирам, повечето състезания ще бъде с дрифтове. Няма значение, важното, че съм на първо място. Парите толкова не ме интересуват от един скапан залог. Остана само 2 км. Ще се карам по пътя, няма да минавам по черните пътища.
защото, знаете, с такава кола по черен път скоростта ми пада драстично. Тук беше ръчка, ама май не трябваше, трябваше просто да намаля. Няма значение. Само ми вижте преднината. Те нямат никакъв шанс да ме настигнат. Аз ще минам тука. Последни 700 метра. Хайде, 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 ето го и финиша, бум! Финишан, бичес, айде! 2.36. Много ясно, you did! Супер! Битнахме времето. Взехме 14 000, easy. При това, че колата ми беше съвсем малко по-добра от рекомендната кола, се справих доста по-добре от предното състезание. Избирам това по средата. Със сигурност го слагам. Оле! Тук ми е малко под рекомендата, но аз ще го пробвам. Now you lose. Окей, да видим. Ще успея да загубя. Ще дам всичко от себе си. Пък да видим. Трасето е наистина гадно. Но пък за това малко чойт няма да попречи. Хе-хе. А така. Веднага си откраднах първото място. Тук проблем е, че няма мантинели и ако изхвърча, направо се заминавам. Леле, 5 км. Ужас! Много. Много, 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 много. Леле! Let's not do that again. Добре, добре, няма да го правя. Тъпо скапано дърво. Да, знам, че не е готино. То ме настигна, пич. Настигнаха ме, защото там не видях дървото. Мислих, че ще успея да мина. Ама, уви, не успях. Нищо. Стават и грешки. Не мога да бъда перфектен. Пък и тук картата ме прецака, не аз. О, тук май ще трябва ръчката да играе. Не исках да рискувам с дрифта. Така. Надолу. Опа! Той се опитва да ме настигне. Това не ми харесва. Газ до дупка, ей, пич! Тайварче! Давай, давай! Тук също трябваше май ръчка да дръпна. Ле, какво ми става, бе? Нещо се оляк на последните. Петстотин метра! Ето го финиша. Дали минах времето, което трябваше или не трябваше, сега ще видим. Добре, направил съм го. Времето, което трябваше да направя 2.43, аз го направих за 2.39, макар с доста грешки накрая и то някакви елементарни, но така, направих две доста добри състезания, сега третото ми беше малко-малко така по-критично, но няма значение какво ще спечеля от това. Оу май гаш, хет. Ама той е хет. Ще ми увеличи airtime и лендинга. Топ спида ще ми се вдигне с само 3, така че не смятам да го ползвам. Аз ще го пратя в гаража и така завършваме.
хора, това ще бъде всичко това видео на Need for Speed. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, следващия път сигурно ще закупя друга кола и да видим как ще се справим с нея. Не забравяйте, че и линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и в личи гляхте. Bye-bye!